Христофор Караджов, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет. Здравейте, професор Караджов. Здравейте, добро утро. Господин Караджов, ви чухте за какво става. Просто пуснахме едно бързо видео с Джо Байден. Изглежда, че опитите му да докаже, че е годен за президент, по-скоро имат обратен ефект. Той даде една едночасова пресконференция след срещата на НАТО, която номинално беше посветена на НАТО, но всъщност 90% от въпросите бяха за него, за неговите лапсуси, гафа или както искате да ги нарече. И това, което беше интересно от тази пресконференция, е, че Байден всъщност се представи доста добре, въпреки този малък лапсус с Камала Харис, Доналд Тръмп. Малък лапсус ли да наречеш точно в момента Зеленски Владимир Путин? Проблемът е, че има много лапсуси. Това не е, всеки от тях сам по себе си взет, може да е малък, но има много и това създава впечатление и се вписва в общия наратив, в асоциативното мислене. В момента избирателите, когато им кажеш Байден, започват да мислят в посока на тези неща. И при това няма значение дали избирателите харесват Байден или не го харесват, дали го подкрепят или не го подкрепят. Това отклонява естествено от дискусията. И, както знаете, гласовете за това, че може би най-добре той да се откаже, започнаха да стават доста силни сред демократите. Какво предполагат големите медии в зад океана, особено тези, които са очевидно, как да кажем така, по-големи привърженици на демократическата партия? Промени се, и доколкото виждам, и там вятър в платната. Нью Йорк Таймс излезе след дебата с Тръмп веднага с една заглавна страница, такъв редакторски коментар, който подкани Байден да се откаже и че е време за смяната му. Въобще този натиск наистина ли толкова силно се засилва, колкото го усещаме тук в България? Да, определено се засилва. Нью Йорк Таймс, между днес, излязоха пък и с мнение, че тяхната редакционна колегия излезе с мнение, че Тръмп не е годен да бъде президент. Тоест, Нью Йорк Таймс отричат и двамата кандидати в момента. Но има три проблема с това Байден да се откаже. Първо, той самия твърди, че няма да се откаже, но това не мисля, че от чак такова значение, защото естествено, че той не може да почне да казва се. А дори да е решил да се откаже, няма да почне да показва слабост в момента. Ако има такова решение, то ще се случи изведнъж и ще бъде обявено, когато му дойде времето. Но самият той, за него психологически е много трудно да се откаже. Той за първи път се кандидатира за президент през 1988 година, в политиката от 1973 година. Смятайте колко години са това. Той беше казал, че ще бъде мост между поколенията, когато беше избран 2020 година. И когато сега му припомниха на тази пресконференция днес тези думи, го питаха какво се променило, защо он вече не е мост между поколенията, защо настоява той да бъде отново президент. И той каза, че се е променила тежестта на ситуацията и че той е най-квалифициран да довърши започване. Докато вие говорите, нашите зрители виждат на кадри с Джордж Клуни. Виждат ги, защото той е един от големите дарители на Демократическата партия, по-скоро един от хората, които успяват най-активно да събират финансиране за Демократическата партия по време на такъв тип избори. Той самият обяви, че вече не вярва по този начин, по който е вярвал в Джо Байден. В този смисъл, започват ли да се оттеглят и хората, които финансират кампаниите? Знаем, че това в щатската система на правене на избори е критично важно. Абигейл Дисни, наследницата на Дисни, каза, че ще преразгледа финансирането. Тя е един от много основните донори на Демократическата партия. Писателят Стивен Кинг каза, че не подкрепя Байден вече. Доста, просто гласовете са много. Но втория проблем, който има тук, е какво се прави с процеса. Защо?
нали, ако той беше все пак мина през първични избори. Всички щати си държаха първични избори, той имаше един конкурент, който не беше много сериозен. На практика е минал през процедурата, която демократите, а и републиканците, използват за да изберат своя кандидат. Не е стигнал още до партийния конгрес, който ще бъде през август, 19 август започва. Републиканците, знаете, започва следващата седмица. Но първичните избори са си там място, където избирателите са казали, че предпочитат Байден. Тоест, какво се прави с този процес. Би бил много, много безпрецедентно. Да. Има ли Демократическата партия вариант, идея, кандидат, който да замени Джо Байден? През годините се споменаваха много имена, включително името на жената на бившият президент Барак Обама, Мишел Обама. Има ли обаче някой, който да е готов да поеме този кръст в момента, защото е очевидно, че ще бъде изключително рискован такъв ход, доколкото знам, никога не е правен в историята? Това е третата част от този пъзъл или този проблем пред демократите. Кой ще бъде кандидатът? Камала Харис, вицепрезидент Харис, която беше объркана с Тръмп, е най-логичният избор, но проблемът е, че тя не е особено популярна. Тя някакси не успя да се наложи като популярен заместник на Байден през тези 3 години нещо, в които беше вице-президент. Обаче нейното изместване би причинило със сигурност проблеми с жените избиратели и с избирателите от афроамерикански происход, защото това няма как да го отречем, че това би било проблем. Иначе други кандидати, които се прехвърлят, губернаторката на Мичиган Гречен Уитмър, губернаторът на Калифорния Гави Нюсъм, губернаторът на Кентъки Анди Бешиър, транспортният министър Пит Бутидич, който беше доста силен кандидат преди години. Но те не са толкова известни сами по себе си. И не е ясно, ако това се случи, ако има промяна сега, тя евентуално може да бъде легализирана през август, значи ще останат още 2 месеца, в който този кандидат, ако някой друг, ще трябва да бъде... Професор Караджов, на избирателите. Има ли скрит плюс в това да бъде сменен кандидата Джо Байден, освен очевидните плюсове? Какво имам предвид? Имам предвид, че Републиканската партия успя да открадне дебата по посока на здравето, въобще способността на Байден да бъде президент, въпреки очевидните проблеми, които той наистина има, но успя да обърне дебата, да не се говори толкова за икономика, да не се говори за здравеопазване, за трудния достъп до здравеопазване, защото Байден очевидно с цената на много дългове и с цената на други икономически трикове, но все пак успя да запази икономиката. Америка не изпадна в рецесия, въпреки на така пророкуванията на редица анализатори, докато в същото време Standard & Poor's публикуваха един доклад, според който икономическата политика на Доналд Тръмп ще вкара страната в средата на 25-та година в рецесия. Смяната на кандидата възможно ли е да представи позитивите на Демократическата партия, такива каквито са наистина? Абсолютно, абсолютно е възможно, защото когато се гледат, когато се питат избирателите за това дали одобряват конкретни политики на Байден, които са политики на Демократическата партия, президента не ги спуска сам, те се гласуват от Конгрес, подкрепата на демократите. И 27 от 28 политики печелят одобрението на избирателите, докато при Тръмп от същия брой политики, конкретни политики, може би 8 или 9 печелят подкрепата на избирателите. И също време, пак в едно допитване, което излезе буквално преди ден-два, 6 от 10 американци казват, че изпитват срами притеснения от това, че кандидатите им са Джо Байден и Доналд Тръмп. При това около 40% и от избирателите на републиканците, 40% плюс-минус от избирателите на демократите казват това. Тоест, политиките се одобряват,
Това, което демократите правят и направиха, се оценява от американците, въпреки страховете за инфлация, имиграция и така нататък, но като цяло се оценява, харесва се, а просто кандидата в момента губи подкрепата и дискусията наистина се насочва в посоките към неговото здраве, а не към това какво е направил и какво ще е направил. Добре, много ви благодаря. Трябва да приключваме. Професор Христофор Караджов, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет. Говорихме си за представянето на Джо Байден на пресконференцията след събирането на НАТО в Вашингтон. Пореден удар по президента, след като сбърка името на Камала Харис на своя вице-президент с това на Доналд Тръмп.